Как се чувствате като носител на още една награда за цялостен принос в развитието на медицината? Как да ви кажа? Това са особени чувства. Просто го усещам като благодарност на обществото в форма на някакви дипломи, които напомнят по-късно за по-младите какво сме постигнали за страната. Ако беше постигнато малко, несъществено и неважно, нямаше смисъл. Какъв е вашия съвет към младите доктори, които се чудят дали да останат в България или да заминат извън България? Не, няма какво да заминават в България или тук да останат, но ние трябва да развием структурите на здравеопазването в България, за да накараме не, ами просто да ги да видят, че ще е приятно да работят за страната си, да повдигнат нивото на медицината. На времето господин Живков с правителството чаков, това ги изпратил той от Политбюро хора в Баден-Вюртемберг, т.е. съм аз в професор там в университета, Прайбургския, за да преговаря там с ректората и с министъра, председателя на тогава, на Баден-Вюртемберг, да дойдат тук в България, да дигне нивото на медицината. Така се казваше, беше лошо. Не познай, аз вече 50 години съм в Германия и повече. Тогава казаха ми каква е ситуация, дойдох, видях, взех доста момчета и сестри, доктори, сектори дисциплини в Фрайбург университета и ги обучавам още тогава да се запознаят с другата култура и с другите обноски между лекари и сестри, всички концентрирани върху едно като екип за по-добро лекуване и по професионално лекуване на пациентите. Защото когато близките на пациента е излекуван както трябва и той се радва, и те са щастливи. А те като са щастливи, имаме и радост, а имаме и здраве, тогава имате желание да направите нещо за това общество. И те тичат, правят всичко, да, за моят брат или за моите родини, да направим това, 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 това. И така е добре. И зато дойдох, започнах с немски екип първо, да ги обучаваме тук 4 години и след това видях който тук е, избрах си най-добрите и ги изпращах в чужбина. Една година, две години да се обучават, да се запознаят с другата медицинска култура, другото медицинско образование и другите взаимоотношения между пациенти, лекари, сестри и въобще болници. Се отдава всичко, прави се и като екип, за по-доброто лечение, по-доброто, не само излекуване така, ами ако може да стане и тотално излекуване на пациента, това ще бъде най-добре за близките. Това беше целта. И затова пращат тези хора навсякъде по Европа и по, по Америка, навсякъде, Южна Америка дори. Шефа на кардиологията тук, който е нас в City Hospital, един от добрите кардиолози, заразени изкарва в чужбина и той в мое време го изпрати. Да не говорим за другите общо, над 1 200 000 евро сме дали за обучението на доктори и сестри. А има ли резултати това? Има резултат, защото бяха стимулирани много да работят ден и нощ и да се отдадат изцяло на едно качествено обслужване и лечение на осен
наистина специфичното и доброто лечение, качественото лечение, но и човешкото отношение към пациента. Каква е вашата диагноза за българското здравеопазване? След като напусна, като ми взеха болницата, аз направо ще го кажа, след като ми взеха болницата преди 12 години, мисля, че върви не добре. Защо? Защото четох една статия в и в вестници, и в телевизии в Германия, казват, че най-лошото здравеопазване в Европа е на Балканите и от тях е България. Какво правихме ние? Ние бяхме първите, които организирахме преди германците, представете си, защото се върнах от Америка, това го приех просто, взех от Америка. Така нареченето постоянно образование и обучение на доктори. Continuous Medical Education се казва. Америка сега, Германия сега преди 3-4 години го въведе, което аз го правих в нашата болница. В аулата идваха доктори от цялата ни страна и моите, и всички най-новите неща, които са всеки петък, вече се събирахме и дискутирах. Много е важно да се знае именно как трябва да се лекуват пациенти и постоянно да се образуват докторите, а не да останат на нивото, на което са били. И за да стане това нещо, трябва да се направи това Continuous Medical Education структура. И второто, както е в Западна Германия и сега, напорано и Америка, на всеки 4 години ги така наречените отново ги ресертифицират. Дали са останали добри доктори или не. Има ли хирург, кардиохирург в България, който може да каже, че е ваш наследник вече? Мой наследник е, нямам такъв кардиохирург наследник, мой вече, защото те са се разпръснали повече по болници. Всеки е гледа да бъде шеф някъде, да става професор, да става доцент и т.н., а не да се занимава с тези неща. Аз се занимавах да ги пращам чужбина, за да се обучават все повече и повече и да става това перфектно. Да. Защото това е в полза на пациента, но и за радост на близките. Да. Да. Сега се разпръснаха. Какво да ви кажа? Не мога да ги предавам. А каква е вашата диагноза за нашето общество като заболяване или като здравословие? Да, аз току-що го казах, че диагнозата е лоша. Да, много по-лоша е. Когато аз дойдох, намерих по-добри условия дори в момента на Живко, по-добра организация, отколкото сега. И ще ми кажа, че ако не се въведат тези структури, най-скоро ще ви дам един пример. Президента преди да се смени правителството на господин Борисов, тогава президента този Плевелиев е организирано една среща с моите познати и приятели, може да си кажа, в Виена и самият президент Фиша с него е имал там. Те го казват, самите го казват, че колегите, които са били там, нали, австрийците, 2 милиарда е подготвил за проекта, който бяха направен, а те идваха и тук, преди няколко години, може би 10 години. Уж ще го направим за така наречен Continuous Medical Education. Да се направят болници, ама на абсолютно високо ниво, малки, структурни, добре, които да помогнат на най-изоставения, най-забравения човек в провинцията. Да не идва за едно изследване от малките граждани, изоставеното село в големите болници, отрезвай, че го приемат въобще. Така че и това не стана. Съжалявам, че се отказаха и тези пари, които ги дават безвъзмездно. Безвъзмездно.
приоритет за здравето на българското общество. А какъв е вашия съвет към политиците, които управляват и Министерството на здравеопазването? Как да се структурираме по такъв начин, че да вървим напред, да не стоим на това място, което сме сега? Трябва да се направи това, което започна да го въвеждам в България, и то се знае, че идваха от руския министър на здравеопазването, Чазов, такова нещо, просто не може да го представи. Дойде господин Горбачов и ме запозна с него вечер, ме обядвахме и ми каза какво нещо е направил. Идва да се обучават от всякъде и т.н. Неговият екип ходи в целия арабски свят да оперира. Самия Живко каза, че това е голямо за нас. Как беше думата? Имидж, повдига имиджа много, за това, че ни викат, те ни се обаждат и президенти, да изпратим и български екип с професор Чирков, за да оперираме на деца с родени пороци. Така, тук бяхме организирани много добре. Идваха хора дори от западния свят с децата си тук, които да ги оперират. Да. Така че сега министър мисля, че е добър, има добри мисли, но той също въжи от един екип, който мисли като него, за да направя това здравеопазване. Сега имам повече отчаянието, че вървим назад в здравеопазване. Не може да каже в телевизията и в вестниците да кажат, че най-лошото здравеопазване е на Балканите, а от тях в България. Да, това е притеснително. Да. А българите все повече държат на здравето си. Какъв е вашия съвет за дълголетие или за здравето? Това бих казал, дълголетие. Ако ние организираме структури, които съм дописал, те се за... Значи, средствата, които трябваше да се дадат, да се направят абсолютно високо структурно ефективни болници в цяла България, най-далечния край, и да бъдем на абсолютно високо ниво, а не да правим големи болници и да няма дори и добри доктори и сестри, и да няма организирана структура за около и по-нататъчно обучение. Казвам ви, че нищо няма да излезе. Значи трябва отново да го организираме. Тогава това беше изчислено за около 100 милиона евро, а то е 2 милиарда евро. Австрийската компания, заедно с МИД, те така са организирани и представи пред президента на Австрия, Фиш. Може да проверят, винаги ще разберат, че е така. Много ви благодаря за този разговор. Пожелаваме ви още много такива награди. Казвам ви, че наградите се благодаря, само че не имам внимание върху него. Но те не са щасти, а те само ми връщат внимание върху това, че трябва да все повече и повече страни да изградим добри медицински структури за здравеопазване, добро здравеопазване. Да, много спе. Да, много спе, да.